днешното видео ще играя Майнкрафт, но трябва да намеря диамант и да не стъпвам на един цвят. Няма да стъпвам на зелено. Целта ми е да намеря диамант. Да видим как ще се справя. Окей, като гледаме нощ, но нищо. Сел съм. Интересно. Тая къща ще отидем. Но сега да не стъпваме. Окей. Така. Тук ще трябва да скоча. Добре, оцелях. Добре. Тук скоча. Това не трябва да го пипам. Така ще мина покрай него. Това не ме е вратата. Това озовахме се вече в къщата. Трябва се някой зомби или крипър да не ме гърне. И отваряме честа. Диамант! Значи, изпълнихме предизвикателството и пишете в коментарите кой да е следващия цвят. Абонирайте се за канала и оставете лайки от мен. Чао!